ще пробваме гръцки. Какво се нарича това, бе, мамо? Не знам. Питам, не знае? Да, не ги знам. Ната ходим. Não знам какво се просто. Знам какво се просто. Не е Лондон, аз към Лондон. Помня къде е. Бай. Приятно е Ромадио, абонирайте се за неговия канал и за моя канал. Като ударим 100 000 абоната, ще снимаме как ядем много люти, много кисели неща. Това е бързо, пачи нагоре. Извинявай, да не би да искаш да купиш шапка, за да ти остане приятелка? Наистина много сладка шапка. Това ще ли стои страхотно? Не, извини ме, но да не искаш да подкупиш приятелка за мен стомашно. Но вкусно и развлекателно. Снимам втора част как слагам сол и ям. Така че